Здравейте! Казвам се Михайла Динева и съм част от екипа експерти към Агрохъб България. Имам повече от 15 години опит в управлението на европейски проекти, разработване, управление, търсене на финансиране, като най-вече моето експертно ниво покрива устойчиво развитие, кръгова икономика, работа с заинтересовани страни, бизнес, администрации, подпомагане на развитието на малки и средни предприятия. Като част от екипа на Агрохъб мога да бъда полезна на вас, на вашите бизнес идеи, на вашите инициативи, най-вече с оценка на дигиталната зрялост. Всяка фирма, особено в днешно време, трябва да се развива в посока дигитална зрялост, трябва да усъвършенства този свой аспект, за да може да търси устойчивост и бъдещо развитие, бъдещи партньорства. Една от услугите, които Агрохъб БГ предлага, е така наречената оценка на дигиталната зрялост, която може да се направи на вашата фирма. Но какво е дигитална зрялост? Всъщност това е нивото, на което вашата фирма е приела различни технологии, различни системи внедрени, които да следят вашето производство, да го оптимизират, какви ресурси ползвате, как ги ползвате, дали са оптимално приложени, дали става въпрос за торене, дали става въпрос за човешки ресурс или финансов. Това са системи, които вече навлизат много силно в България и съответно и в Европейския съюз и всъщност подпомагат бизнеса по един много по-оптимален и много по-лесен начин да си менежира ежедневните задачи, както и да планира своето развитие, своята стратегия за бъдещето. Ние в Агрохъб можем да направим оценка на вашето ниво към момента, какви системи са внедрени ли са, каква е най-подходящата за вас и как тя може да бъде оптимизирана, ако е налична такава. Или ако започвате от ниво, което е по-различно, всъщност да ви дадем най-доброто предложение, което на вас в момента може да ви свърши работа, така че вие да постигнете своите цели, да постигнете растеж, да постигнете интернационализация, нови пазари, нови услуги, нови клиенти. Други услуги, които предлага Хъба и с които аз мога да бъда полезна, са търсене на финансиране. Проектните идеи са много добри, бизнес идеите са много добри, тогава когато са подплатени с добро финансиране, с правилното финансиране, правилната програма, по която може да се кандидатства. Ние можем да направим среща с вас, да чуем вашите идеи, да чуем вашите желания за развитие, да подберем най-подходящата програма, да ви насочим какво трябва да подобрите, какво трябва да се направи, за да може да се постигне съответното финансиране в най-големия обем, разбира се, възможен. Това е нещо, което е свързано, разбира се, и с следващите услуги, които предлагаме, технологичната модернизация. Вие много по-добре от нас разбирате всъщност колко е важна технологичната модернизация за бизнеса, за агробизнеса, колко са напреднали всички технологии, колко голяма е конкуренцията между фирмите на това ниво. Така че идентифициране на подходящи технологични иновации, които могат да бъдат внедрени във вашата работа, в вашите процеси, е нещо, което също би могло да бъде предложено от Агрохъба и от експертите в него след консултация с вас. Партньорства, търсене на партньорства е нещо, което е ключово за всеки бизнес. Като част от Enterprise мрежата EN България, аз и колегите в Фондация за приложни изследвания и комуникации може да направим с вас среща и да видим по какъв начин нашите контакти, нашата мрежа от фирми и компании могат да ви бъдат полезни, що се отнася до развитие на бизнеса, търсене на клиенти, излизане на нови пазари в чужбина. Това е нещо, което правим и което с удоволствие ще направим за вас като част от услугите в Агрохъб БГ. Поради тази причина бихме желали наистина да ви обърнем внимание, че тези услуги са за вас. Те са създадени да ви помогнат, те са създадени да ви насърчат. Ние сме тук, всички експерти в цифровия иновационен хъб, да ви помогнем да се развиете. Можете да намерите информация за хъба
за експертите и за услугите на интернет страницата на AgroHub.bg, където можете да попълните регистрационна форма, да опишете вашия бизнес, вашите предизвикателства, какво търсите, какво би ви било полезно, и експерти от наша страна ще се свържат с вас, ще организираме срещи и ще можем да ви бъдем наистина максимално полезни. Търсете ни проактивно, защото тези услуги наистина са създадени за вас и за вашия успех. Благодаря ви!